Това са абсолютно излишни движения при приготвяне на мляко. Как да си стимнем добро мляко или за книжовниците, как да разпеним млякото добре чрез парната дюза. Стартираме процеса. Абсолютно излишно е резки движения. Ето такива движения. Това са абсолютно излишни движения при приготвяне на мляко. Погледнете за какво става въпрос. Няма нужда от такива резки движения. Процесът на стимване трябва да е доста елегантен, с много финни движения. Виждате как не мърдаме. В момента, в който каничката стане толкова гореща, че да не мога да я държа, махам ръката от каничката и спираме стимера. Оставяме млякото на страна да се почине и, много важно, да си почистим стимера. Млякото е починало и имаме балончета, от които може да се отървем чрез завъртане и почукване. Слагам ръката отгоре, за да не стане фойерверк от мляко. И имаме едно кремообразно, красиво, копринено мляко.